В Димитровградския квартал Вулкан живеят над 200 души. Изцяло ромско население. За първи път децата тук ще имат детска площадка, на която да играят. Ще бъде сменена настилката, ще бъде поставена ударопоглъщаща настилка, съоръжение комбинирано катерушка, пръзалка и отделно въртележка. Стойността на проекта е 6296 000 евро, като 5000 е финансирането от програма Ромакт, а останалите средства са общинско съфинансиране в партньорство с местна активна група. Идеята, освен всичко друго на проекта, е да бъдат въвлечени и местната активна група. Това са граждани активни, които да вземат участие в подготовката и в изграждането на съоръженията, за да могат да се чувстват съпричастни, да могат да виждат резултата от своята дейност, след това да имат съответната ангажираност за опазване на това, което бъде създадено. Създаваме една формална гражданска група, абсолютно на доброволен принцип. Хората от всички квартали имат възможност и при желание могат да се включат в нея. Като идеята е тези хора сами да определят техните нужди, да кажат какви са техните проблеми. Не някой друг да определя проблемите и нуждите, за да може да се изготвят така стратегически планове и документи, които да са реалистични. Хората във Вулкан са доволни, че най-накрая ще имат парк. Имаме доста деца, внуци имаме. Добре е да се има да се играе. Като всяко един нормално дете да се има всичко. Просто не е добре да хване автобус, да се кара детето в града, да се има парк, там да се играе, просто там да му е удобно и хубаво. Всяко едно дете желае това. Местните обаче се оплакват от разбити пътища, липса на осветление и други проблеми в квартала. Тези пътища, които нито таксита, нито линейки, може дори да се обадите на диспетчерите, че викаме таксита, болни лица, вижте колко народ има. Около 200 човека сме тук, които живееме и може би и повече да са. Но нямаме пътища и затова не искат да идват. И осветлението също да се обърне внимание и за това. Защото става тук 2-3 дена дори, само една, повече дори. Една лампа само гледам, която свети тук. Нямаме нови контейнери, всичко е пробито. Няма хигиена, няма хигиенисти. Просто квартала ни е изоставен от години. А все пак си плащаме ток, вода, всичко си плащаме най-нормално. Данъци си плащаме, нямаме къща, която ни е заоконена. Всичко е законно. Къде ни е кмета? Кметът на Димитровград и Водимов призна, че местната власт изостава с нуждите на хората в кварталите и малките населени места. Тази година в капиталовата ни програма има доста средства отделени за селата, за кварталите. В квартал Чорноконево миналата година имаше 3-4 улици, които изцяло подминихме и ремонтирахме. Тази година още 3 са заложени. Квартал Вулкан е един по-малък квартал. За съжаление, малко са дейностите, които предвиждаме тази година, но съобразно възможностите ще направим така, че поне елементарните условия да бъдат подобрени. Детската площадка в квартал Вулкан трябва да бъде готова през септември.